Представете си, че високата захар в кръвта ви действа като финни песачинки, които постоянно надраскват и увреждат артериите ви отвътре. Днес ще ви обясня защо диабетът и съдовите заболявания винаги вървят ръка за ръка и защо не трябва да чакате болката, за да вземете мерки. Високите нива на глюкоза увреждат вътрешната обвивка на съдовете, ендотела. Това ускорява атеросклерозата. При диабетиците плаките се образуват много по-бързо, по-мащабно и често засягат малките артерии под коляно. Кръвта става по-податлива на тромбози, а стените на съдовете по-твърди и калцирани. Така тъканите започват да гладуват за кислород и хранителни вещества. Тук идва най-опасният момент – диабетната невропатия. Високата захар уврежда и нервите. Това означава, че артериите ви може да са критично запушени, но вие да не изпитвате типичната болка при ходене. Когато спрете да чувствате болка, спирате да усещате и малките травми. Едно обикновено протриване от обувка може да се превърне в сериозна рана, която заради лошия приток на кръв просто да не може да заздравее. Нашата роля е да открием тези запушвания преди да се е стигнал до така нареченото диабетно стъпало. Съвременната съдова хирургия разполага с методи за отпушване дори на най-финните артерии, за да върнем кръвообращението и да спасим крайника от ампутация. Ако имате диабет, кога за последен път проверихте пулса на ходилото си? Или направихте доплерово изследване? Напишете ми в коментарите дали следите състоянието на краката си. Диабетът изисква дисциплина не само в храненето, но и в профилактиката. Златният стандарт е поне веднъж годишно всеки диабетик да преминава през специализирана диагностика. Един доплер на артериите може да види проблема години преди той да стане видим за окото. Навременната консултация буквално спасява крака. Не чакайте поява на рана. Превенцията е най-доброто лечение. Грижете се за съдовете си, за да останете активни. Ако темата ви засяга, линковете за консултация са в описанието.